Благодаря, уважаеми гости. Аз съм Георги Петров, тенор. Музикална вечер с Георги Петров в Двореца се осъществява с финансовата подкрепа на фонд Култура, Национален фонд Култура. Благодаря на Двореца за домакинството на Жени Михайлова и на целия екип. Благодаря на Весела, на Стефан и на всички вас за това, че сте тук. И първата ария изисква голяма вокална прецизност. Затова ще почна от втората ария, която е на испански. И след това ще се върна на първата. Просто ще почна от втората. Тя е на испански и се казва «No puede ser, esa mujer es buena». Не е възможно, тази жена е добра. Всички, които знаят испански. «No puede ser, esa mujer es buena». «No puede ser, una mujer Thank you.
Следващата е също една ария от операта Риголето на Херцога. С нея започва операта и тя се казва Тази или онази. За повече... Questo bello per me fa di solo a cantare tre intorno e dormo mi vedo nel mio cuore l'impero non cedo meglio ad una che ad altra beltà la costoro a Venezia e quanto e ti che il vuoto nel cuore la vita so di questo forse un'altra domanda sarà un'altra forse un'altra domanda sarà la costanza tirana del cuore detestiamo quel morbo crudele so chi vuole se non è libertà e mariti il geloso furore dell'amante in esmoglie ferito anche un anego i gettoni li sfido se mi punge quante beltà Благодаря. И сега, понеже само арии малко стават натежава, затова една канцонета, която също е една класическа канцонета. Тя се казва Дичи Тинчелло Вуе. Кажете, след малко ще дойде. Fantasia
Dein ist mein ganzes Herz. Твое цялото мое сърце. Quanto ti voglio bene.
mai più. Sento la mano tua stanca, cerca i miei riccioli tuoi. Sento la voce ti manca, nanina nana tallon. Oggi la testa tua bianca, io voglio stringere ancora. Solo per te la mia canzone vola. Sarai con me, tu non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore che ti sospirano al cuore, forse non so sarà più. Ще можете да придобиете дискове с Георги Петров. Последната песен от първата част, класическата част, следващата няма да бъде, следващата бъде с Evergreen и други популярни песни. Последната ще бъде Елючеван Лестелле. Thank you.
Благодаря. Това беше първата част от концерта. Георги Петров. Музикална вечер в двореца с Георги Петров. Първата песен ще бъде Карузо. Bye.
Parla più piano. Говори ми тихо. Più piano e nessuno sentirà il nostro amore, lo viviamo io e te, nessuno sa la verità, neppure il cielo che ci guarda da lassù insieme a te. Amore mio, sempre così. Parla più piano e vieni più vicino a me. Voglio sentire gli occhi miei dentro di te. Nessuno sa la verità. È un grande amore e mai più grande esisterà. Intorno a me, intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con amori appena nati, con amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. E sono niente accanto a te. Fino non si è fermato mai un momento. La notte insegue sempre il giorno. E
Girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con l'amore appena nati, con l'amore già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Un mondo soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo, e sono niente accanto a te. Сега следват две песни, които от репертуара на Елвис Пресли. Той ги е пял на английски, но оригинала е. Това са всъщност едни руско-цигански романси. Очи черни. Черни очи. Очи жгучие, очи страстные и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас. Знать увидел вас я не в добрый час. Как люблю я вас, как боюсь я вас. Знать увидел вас очи черные, жгучи пламенные, и манят они в страны дальние, где царит любовь, где царит покой, где страдания нет, где дрожди запрет, где царит любовь, где царит
горит покой, где страдания нет, где вражды за вред не встречал бы вас, где страдал бы так, а я бы просил жить, улыбаясь, поискупил меня, очень черные унесли на мое счастье, выскупил меня очи черные, унести на век мое счастье. Ha ha ha.
Сега следват две български песни. Едната е «Болката от ляво», а другата е моя авторска песен, която ще ви я презентирам след първата. Просветлява смръщения ден, болка загорчава, тя стои пред мен. Искам да докосна пръстите и пак, но не зная просто как. Но бъдещето не, ако се докоснем в кратък миг поне, ще избухне огън, ще ни върне там. Завръща в своя собствен път, всичко отминава по това небе. За мен си да завърша моя концерт. Музикална вечер в Двореца. Освен, ако не го завърша.
pensi svetlina. Za mene ti si slonce ogrjavo prez dažda. Za mene ti si ogan na zimata pošta. Za mene ti solza si došla od radosta. Трепващи в страста. За мене ти си въздух, за мен си светлина. За мене ти си слънце, огрява през дъжда. За мене ти си огън на зимата в нощта. За мене ти сълза си дошла от радостта. Черкарти ма се ту на очеке нел вето парла ди те квеста нима сенца коре аспета те. Senza stelle, immagini del tuo viso, che passa all'improvviso, mi fanno sperare ancora che ti troverò. Adagio più d'ogni occhio e lode trova il camino che mi porta lì dall'agonia. Sento batte in me questa musica che ho inventato per te. Se sai dove trovarmi,
aperto, accendi il tuo nome in cielo, dimmi che ci sei, quello che благодаря ви. Този концерт беше осъществен с финансовата подкрепа на Национален фонд култура, с любезното съдействие на Двореца. Благодаря на Жени Михайлова и на целия екип на Двореца. Благодаря на всички, на Весела, на Стефан. Благодаря и на вас, че бяхме заедно тази вечер. Избрахте тази между хилядите си възможности. Да изкарате с мен. Благодаря. И след като благодаря, смених батерията, все пак не мога аз да не завърша с... Може и с това. Ми ако искате по това. Аз мислех с Несун Дорма. Чакай да видим. С Несун Дорма.
Благодаря ви, вие сте невероятна публика. Много ми беше удоволствие, беше за мен да бъдем заедно тази вечер. Надяваме се до нови срещи. От мен беше това. Благодаря. Можете да придобиете дискове на Георги Петров със специален автограф. Благодаря. Може снимки тук пред Нинфейн. Тук е страхотно. Също всичко може.